старите ленти. Искам да ги върна назад, за да си спомня за отминалите моменти, когато обикаляха из града с смъкнати дънки. Легото, какво седи там и се мръщи. Излизам от вкъщи, с тия с които сме гъсти. Рапа заля улиците на крайните квартали от друг континент, на щатите от гетата, на негрите от устата. Рима 24 карата, постепенно завладяни сърцата, като вирус в главата. Нов модел на поведение започна да ни движи краката. Искахме да бъдеме като рапърите по телевизията, размъгнати дрехи, копирахме им визията. Шляхме се след училище, гонахме се по улиците, понякога между нас друг път бягахме от патрулките. Като деца един друг се люлеехме на люките. Слънцето изгрява, топят се висулките, сега станахме големи и забравихме за дрънкулките. По стените останаха само рисунките, тук там някой надпис, някъде графити. За нас отдавна вече спомените са изтрити. Ударихме ви с нов стил, за времето много тежък, и текстове стрими като бръстачи режат. Другите с албума в началото бяха те. Времето отминано, в него останаха и спомените от старите ленти. Отминалите преди бяха хубави настоящи моменти. Винаги съм щастлив, че съм преживял точно този първи възход, първата вълна на БГ рапа в България. Това е нещо, което ще остане незабравимо. Връщам лентата назад преди 15 години, брат, когато обикаляхме из нашия шибан град. Търсехме късмета, по улиците имаше вендета. Все едно вчера беше 95-та. Първи бойни стъпки и първи любовни тръпки, първи сериозни алкохолни глътки. Щастливи бяхме всички, забивахме яки пички, въпреки че нямахме от нашите парички. Размазващи купони с бира в галони, хип-хоп тресът 100 ватови колони. И така живяхме мирно и щастливо в ежедневието сиво. Училището ме научи мъдро да говоря, а живота да се боря. Улицата дари менталитета и псовните, поред на номерата да ви го сложа в устите. На тия заради които носех стари дрехи и единствено съня бяха моите успехи. Ето че века мина раповина и помете всички остана да виреят само чалга кучки. Постепенно всичко почна да ме отвращава, педераси и мангали, всичко се продава. Но днес вече старите кучета са тука. Не знам защо всеки иска да ни го начука. Пожелавам ви на сука с днешните педалски песни, текстовете лесни. Бивам само провокиран да бъдеш нокаутиран с моите социални рими. Кой прави други като нашите, кажи ми. На 100% реалисти от интрото до края. Когато имам микрофон не обичам да си трая. И двата ни албума са автобиография, както и всичко в България е скапана порнография.